Каква ще бъде седмицата от 7 до 11 февруари за зодия Телец, Дева и Козирог? Телец, Дева и Козирог. За зодия Телец. Зодия Дева от 7 до 11 февруари. Дева. И зодия Козирог от 7 до 11 февруари. Това иска да изскочи. Оставям го. Супер! Много пари, много финанси, красота. Ще бъдете много ухажвани, ако сте жена, много харесвани. Показване, че вие сте важна. Ще харесвате лукса, ще обичате да се купувате, ще си купувате, но финансови придобивки. Много стабилни финанси за повечето от вас. Зодия Телец през тази седмица. Така, много от вас може и да претърпят раздяла в любовните отношения. Виждам раздяла със сигурност, виждам и финансови проблеми, които обаче ще се справите до края на седмицата. Но много от вас раздяла с партньор, раздяла от човек, който сте си мислили, че ви обича, ще се чувствате наранени. За малък процент от вас вие ще напуснете някой, който много ще бъде наранен от това. Но, така или иначе, раздяла и ще бъдете сами, ще се фокусирате върху вашето финансово състояние и вашия дом. Така, зодия Дева. Зодия Дева след един много труден период, една голяма промяна. Карта на смъртта говори за болезнена трансформация и най-вероятно тя е била дълго време. Сте минавали през тези събития на вашата промяна. Започвате един нов етап. Много страст, много живот започва във вас. Чисто като ако сте жена, започвате да живеете сякаш, да се съживявате, да започвате нов бизнес, нова работа, нова страст към живота въобще. За някой от вас това са нови отношения, нещо, което е приключило. Възможно да се съберете с стария партньор, но по много нов начин да бъдете сякаш коренно променени и двамата. За други едни отношения, които са умрели, които вече всичко си е заминало, след раздяла, след мъка, вие започвате нови отношения. Няма значение мъж или жена. Но нови отношения виждам тук. Също така нови занимания. Свързани са и с път. Девите ще пътуват. Дава се пътуване. Успешно пътуване. За зодия Козирог. Вау, това беше допълнителната карта. Може би е тази. Козирози. Хайде бе, котенце. Искам да сте добре. Аз харесвам козирозите. Тук няма да сте много добре, няма да спите добре, безсънни нощи, проблеми, трудности, осъзнаване на някаква истина, болезнена комуникация, ново начало, което не ви харесва на вас, трудно ви е, борите се с някакви неща, тръгнали сте по нов път, но този път е затворен все още. Този път ще бъде затворен, защото вие имате да учите някакви неща, да си дадете сметка за вашето минало, трябва да изкопчите уроците назад от миналото и тогава този път ще се отвори и ще стане така. Ще бъдете прав. За момента вие сте надолу с главата, не може да продължите, защото просто ви е трудно. Аз ви знам, аз ви усещам, вие сте много така... Вие не може да кривате от пътя, вие сте доста праволинейни, не сте широко спектърни, не сте гъвкави, за вас е трудно да промените дадени неща. И да, виждам, че психически ще ви е трудно. С карта на обесения, добре, ще бъда по-практично да се изразявам. До тази седмица, до 11 февруари, нещата ви няма да вървят. Ще научите истина, която ще ви заболи, няма да ви вървят нещата. Имате планове за път, за пари, искате да успеете в финансова сфера, но на този етап няма да се развиват нещата, поне до края на тази седмица. Пък след това ще видиме. Какво съобщение имат картите Light Seers в сферата на парите за зодия Телец до 11 февруари? Зодия Телец конкретно в финансите как ще бъде? Зодия Дева в финансите и зодия Козирог в финансите до 11. Генерална енергия конфликтно, да. За много от вас ще имат
големи разпалени разговори, свързани с пари. Зодия Телец с парите не раздяла ми проблеми с парите, разочарования. Както казах, тук някои ще имат финансови проблеми, да. И наистина, проблеми с парите. Може би някой да ви е измамил с парите, да ви е обещал нещо и вие да сте излъгани. Това е разочарование, болка, предателство. Чувствате се смачкани, свързано с пари. За зодия Дева, чудесно, един нов етап започвате в живота, нещо приключва, много от вас започват нова работа. Един начин, по който сте изкарвали пари до момента, приключва. Светът говори, че е завършък на нещо и започване на нещо ново, свързано с парите. Позитивно е. Позитивно е, защото вие така или иначе започвате някаква нова работа, някакво ново занимание, с нова страст. Кози розите, миличките ми кози розичета. Кози розичета. Ами трудности с парите виждам тук, проблеми. Нещата не вървят както трябва. Разочарование. Определено ще търсите нова сфера. За парите ще търсите нов начин да изкарате пари. Там, по начина, по който изкарате пари, не сте щастливи. Не можете там. Бурно е. Не се получават нещата. Тъжни сте. Трябва да заминавате другаде, на друго място, свързано с пари. Разочарование в парите, в сферата на парите. Така, конкретно в любовта за зодия Козирог до 11 февруари. В любовта за Козирог, защо там почвам? Добре, отзад напред. В любовта за Козирог, в любовта за Дева и в любовта за Телец. Телец в любовта. Носталгия, спомняте си, да, както казах, тук някои от вас са разделени с любимия човек. Има раздяла. Не е завинаги, спокойно не е завинаги. И да, гледате фото, гледате снимките, спомняте си, мъчно ви е, тъжно ви е, носталгия изпитвате. Липсва ви, някой много ви липсва. Зодия Дева в любовта. Уау! Деви, вие сте, може би, едни от най-сексуалните зодии, като цяло, най-сексуалния знак. Виждам страсти тук. Страсти. Insane chemistry. Уникална химия между вас с някакъв човек. Like each other equally. Харесвате се еднакво, желаете се еднакво. Having fun, имате големи забавления в любовта. За зодия Козирог в любовта, ще си говорите с приятели, ще се отдадете на моментите с приятели, обаче не виждам любов тук, виждам просто, че ще говорите много по телефона, ще обсъждате неща в любовта, но няма някаква любов тук, фиксирана, да коментирам по нея. Това е, пожелавам ви всичко хубаво, бъдете живи и здрави!